Уважаеми господин президент, уважаема госпожо председател на Народното събрание, уважаеми господин министър-председател, уважаема госпожо вице-президент, уважаеми членове на Европейската комисия, уважаеми дами и господа министри, уважаеми народни представители, Ваше Преосвещенства, уважаеми представители на религиозните общности, уважаеми господа генерали, адмирали, офицери, сержанти, войници, скъпи сънародници! Няма българин, чието сърце да не трепне, когато край него преминават бойните знамена. Независимо от победи и поражения, кризи и успехи, възход и падение, те винаги идват величествено и ни напомнят за нашата славна история. История на народ, създал една от първите държави в Европа. Народ, живеещ на кръстопът на цивилизации. Народ, символ на мултикултурност и етническо разбирателство. Именно тази история написа Паисий Хилендарски преди 250 години, за да възроди българския дух и самосъзнание в тежки времена. Именно тази история ни връща назад повече от 100 години, когато Иречек пише: България успя и се обедини, защото всички, от министър-председателя до последния колар, гледаха в една посока. История на народ със здрави корени, а когато основите са здрави, можеш да надграждаш. Днес живеем в мир и сме член на достойното и свободно демократично европейско семейство. Искаме да се докажем, да покажем, че сме успешна нация. За целта се връщаме към изконните български добродетели. Да бъдем трудолюбиви, да бъдем честни, да бъдем гостоприемни, да бъдем родолюбци. Защото миналото ни учи, че сме успявали само тогава, когато сме били заедно, когато сме имали цел и когато сме знаели, че сами ще изковеме бъдещето си. Затова като президент ще обединявам и няма да разделям. Ще работя с визия и ще търся съгласие по националните приоритети. Европа има своята програма 2020. България също ще изработи своята национална програма за развитие до 2020 година. Ще я изковем заедно в широк обществен дебат. Ще се обединим около нея и ще я следваме, независимо кой е на власт. Преди дни от най-високата трибуна дадах заявка да бъда прагматичният президент на модерна България. Ще работя за растеж, ще работя за заетост, ще работя за справедливост и ефективно правораздаване в интерес на гражданите. Ще работя за балансирано развитие на регионите, за по-добра бизнес среда, за повече инвестиции, за образование, за иновации, за България с модерна инфраструктура, за културното и духовно развитие на нацията, за държава с репутация и добро име в този глобален свят. Всички вие подкрепихте и винаги сте подкрепили президентите като хора, като институция директно избрана от хората. Затова ще отворя президентството за всички вас. Призовавам ви, използвайте я. Защото гражданите задават дневния ред на институциите и защото гражданите имат правото да изискват от политиците да бъдат последователни, да бъдат открити и да бъдат резултатни по националните приоритети. Нямам съмнение, че България ще се развива. Въпросът е с каква скорост ще напредваме по националните цели.
да бъдем достоен европейски член, средно богат, с развита икономика, с качествено и добро образование. Държава достойно място за свой народ, в която младите хора остават, защото виждат перспектива за развитие. Нека изградим такава България заедно.